Чувствате се уморени, нямате мотивация, нямате сила, нямате желание да правите каквото и да е. Възможно е тестостеронът да ви е нисък. Здравейте, аз съм доктор Борислава Попова, акушер-гинеколог. Член съм на Международното дружество по менопауза и имам интерес към хормоналното здраве и към биоидентичната хормонозаместителна терапия. Тестостеронът е един изключително важен хормон за женското здраве, който, за съжаление, много се пренебрегва. Той има отношение не само към либидото и мускулната маса, това с което най-често се свързва, но той е важен за костите, за мозъка, за сърцето, за гърдите, за репродукцията. Какви могат да бъдат симптомите, какво може да ви доведе на мисълта, че тестостеронът ви е нисък? По принцип, тестостеронът започва да намалява след 25-30 годишна възраст. Това е нормалният му цикъл, като при всеки човек намалява в различен темп, с различна скорост, в различни граници. Усещанията съответно при всеки са различни. Най-честите симптоми, които навяват за намален тестостерон, на първо място, това е намаленото либидо. Това е много обобщено понятие намалено либидо, защото това може да включва в себе си намалено желание за полов контакт, намалено увлажняване, намалена удовлетвореност от самия контакт, невъзможност за достигане до оргазъм. Много са факторите, които влизат в този термин. Тестостеронът повишава кръвоснабдяването в репродуктивните органи при жената и по този начин допринася за повишаване на удоволствието. И от друга страна той влияе на мозъка, като съобщава на мозъка всъщност, че това е едно приятно занимание, което може да донесе удоволствие и си заслужава човек да спортува. Вторият симптом на нисък тестостерон, това е намаляване на мускулната маса. Вие ходите в фитнеса, тренирате усърдно, тренирате дори по-усърдно от преди и въпреки всичко релефът на мускулите го няма. Виждате една отпуснатост, мускулите са меки. Тестостеронът има отношение към изграждането на мускулната маса. Ние губим мускулна маса с остаряването и с намаляването на тестостерона. Тази загуба на мускулна маса акцелерира и става още по-голяма. Третия симптом, който се забелязва при нисък тестостерон, това е хроничната умора. Чувствате се постоянно уморени, нямате сила, нямате мотивация, нямате желание да правите каквото и да е. Неща, които са ви носили удоволствие, в момента не ви доставят никакво удоволствие. Общо взето сте в един такъв период, в който абсолютно безразлично ми е каквото и да се случва. Това е свързано и с възприятието на стреса. Много по-чувствителни сме към стресогенните фактори. Много по-трудно възприемаме стреса, както емоционално, така и физически, така и психически. Така че стресовите фактори ни влияят в много по-голямо отношение. Четвъртият симптом на намаления тестостерон, това е така наречената мозъчна мъгла. Какво значи понятието мозъчна мъгла? Това е бавното мислене. Загубата на думички. Думички, които използваме в ежедневието си, които ежедневно използваме, в един момент почват да ни се губят. Да се сетят под езика ми, думата липсва, няма я. Трудно се концентрирате. Трудно изпълнявате задачи, които са свързани с умствена дейност. Ако преди това сте решавали задача за 10-15 минути, сега ви отнема около 1 час да се концентрирате и да завършите същата задача, а на всичкото отгоре нямате и мотивацията да я завършите тази задача. Това е мозъчната мъгла. И петия симптом на нисък тестостерон, това е напълняването в коремната област. Прави впечатление, че въпреки, че спортувате активно, качвате килограми и то конкретно в коремната област. Това може да се дължи на нисък тестостерон или на висок кортизол. Ниският тестостерон води до намаляване на метаболизма. Вече казахме, че се намалява мускулната маса, когато е нисък тестостерон. Знаем, че мускулите изгарят енергия в покой
и при движение, т.е. намаляването на мускулната маса забавя метаболизма. Забавеният метаболизъм води до едно преразпределение на масната тъкан и до едно напълняване в коремната област. Прави впечатление, че дори и кантар да показва същите килограми и вие усърдно да спортувате в фитнеса, въпреки всичко това, което виждате в огледалото, е коренно различно от това, което е било преди 10 години. Променя се формата на тялото. В един момент вие сте закръглени в коремната област, може да сте същите килограми, но образът, силуета е коренно различен. Това се дължи на ниския тестостерон. И сега бих искала да обобщим отново 5 симптома за нисък тестостерон. Първо, намалено либидо. Второ, загуба на мускулна маса. Трето, умора, липса на мотивация, трудно понасяне на стрес. Четвърто, мозъчна мъгла, няма ги думите. И пето, напълняване в коремната област. Ако имате някои от тези симптоми, независимо на каква възраст сте, не е задължително да сте в перименопауза и менопауза, възможно и да сте на 30 години. Както вече казах, тестостерон намаля след 25 годишна възраст. Като акушер-гинеколог, моят съвет е да си направите кръвни изследвания, за да видим какви са нивата на вашия тестостерон. Трябва да се изследва общия тестостерон, свободният тестостерон. Много важно е да се направи също така изследване на дехидроепиандростерона, както и на секс хормон, свързващия глобулин и ЦРП. Това са показателите, които са ни необходими, за да можем да преценим дали ви имате дефицит на тестостерон и съответно къде е проблема, защото тестостерон в женският организъм се образува от яйчницата и от надбъбречната жлеза. Тези хормони, тези изследвания ще ни дадат тази информация. Ако имате такива оплаквания, направете тези изследвания и се консултирайте с специалист по хормонално здраве. Ако този материал, това видео е било интересно за вас, можете да го харесате, да се абонирате за нашия канал. Ще продължаваме да засягаме интересни и актуални теми. Ако имате предложения за такива, можете да ни дадете предложения и ще продължим да ви обогатяваме. Благодаря за вниманието.